че Мухаммед саллаллаху алейхи ва саллям е в тежко положение, болен. Състоянието не му е това, което всички го познават. Не излизаше сред хората, страдаше, имаше нужда от нещо. Тази новина почна да пълзи сред хората в Медина. Първия, който успя да стигне до домът на пратеника саллаллаху алейхи ва саллям, беше Кааб, един от сахабетата, които таяха тази обич към пратеника. Когато пристигна Кааб, попита Расулуллах саллаллаху алейхи ва саллям: разбрахме, че ти страдаш, имаш нужда от нещо, какво те мъчи? Тогава отвърна пратеникът саллаллаху алейхи ва саллям, казвайки: аз не исках това да се знае от хората, но заклевам се в Аллах, че от 3 дни в този стомах не е влезнала нито храна, нито вода, нито нищо. Бедността, с която беше белязан този пратеник саллаллаху алейхи ва саллям. Пратеник беден, който не притежаваше нищо. Казва неговата съпруга Айша, с дни наред не се готвеше в този дом. С дни наред нямаше храна в този дом. Когато се разнесе тази новина от Кааб в обществото, Али ради Аллаху ан, когато чу, че пратеникът 3 дена не е ял, страда от глад, изостави семейството, домът си и тръгна да търси работа, чрез която да препечели, с това препечелено да купи храна и да дари на пратеника саллаллаху алейхи ва саллям. Тръгна по улиците на Медина, търсейки работа, докато стигна до един евреин, собственик на палмова градина. Каза му: искам да работя при теб. Каза: може да поливаш палмите на всяка една кофа вода, ще ти плащам 1 форма. Започна Али ради Аллаху анху кофа след кофа, кофа след кофа да полива палмите в температурата, която знаете в Медина. Горещи дни. 17 кофи успя да полее с тях палмите. В замяна на това евреинът му даде 17 форми.